Здравейте, YouTube! Аз съм Крафтикон. Аз съм същия, както с Лимкос, само че съм си сменил скина, защото този ме кефи повече. Днес искам да ви покажа статуите, които се опитах да направя. Правя ги доста дълго време, но мисля, че си заслужават. Сега ще ви ги покажа. Първата от всичките е Крипъра. Виждате го. Правих го доста блокове, мисля, че бяха някъде към 32 на 40. Детайлите не знаех как да ги сложа, затова му сложих само пръстите и лицето. Така, зомбито, тук малко добавих повече детайли, виждате жилетката, по-скоро тениската. Не успях да му направя уста, защото не знаех как то, понеже има само зелено. И отзаре, виждате, тениската пак му е излязла от дънките. И това е зомбито. Както виждате. Според мен най-добре се е получило от всичките слаймито. Защото то е най-лесно. Направих го 16 по 16. Забравих да ви кажа, зомбито е 52 на 11. Както виждате, слаймито е това. И ви предлагам да се абонирате не заради мой кеф, а просто ако вие направя нов клип, вие няма да разберете. А когато бъдете абонирани и направя нов клип и го качат, вие ще разбирате винаги, защото вие сте се абонирали към този канал. Дано ви е харесал тия статуи, защото ги правих доста дълго време. Като кажа доста, казвам доста. И довиждане!